Господин Йорданов, енергийните пясъци са много бързо подвижни. Вие ми казахте, докато слушахме КТП, всъщност преди това, че очаквате, че руснаците ще играят с друга фирма за ДЕПА, газовият разпределител, газовото дружество на Гърция. Защо мислите така? Ами защото това е един хубав пазар за тях и те няма да пропуснат тази възможност. И това е влизане в Европейския съюз, така че... Йордан Йорданов, бившият шеф на АЕЦ Козлодуй, участваше в Булатом и представи там малките модулни реактори, за които говорихме. Обаче, всъщност, големият проблем е дали, чухте и какво каза говорителят на Росатом Новиков, пред нашата кореспондентка Кремена Кръстева, пред нашата репортерка Кремена Кръстева. Те обаче искат да построят Белене, при положение, че със сигурност трябва да бъде изнасено това електричество. Най-вероятно какво имат предвид турския пазар ли? Аз не съм много съгласен с него, тъй като в Европейския съюз след Фукушима действително този ренесанс, който беше започнал след 20 и колко години Чернобил, и ние така ядрените специалисти вярвахме, че прогресът на ядрената енергетика ще тръгне отново. За съжаление, обаче след Фукушима нещата отидоха в по-лоша посока пак. Германия и други страни тръгнаха да затварят атомни реактори. Трябва да кажа, че този потоп, който се шири над Европейския съюз и света, това е в резултат на тази... Под потоп имате предвид обилните валежи, които в Централна Европа предизвика. Обаче не е точно така. Метеоролозите го обясниха по един много елементарен начин. Един циклон или антициклон, който просто е бил неподвижен. Както и да е. Вие казвате, че това е резултат от глобалното затопляне. Да, глобалното затопляне дава своя ефект. Метеоролозите те гледат после какво става. Ние трябва да гледаме предварително и затова за мен развитието на ядрената енергетика в близките 100 години, това е едно бъдеще, едно преминаване към други енергийни източници, така че може би отново трябва да се възобнови доверието към ядрената енергетика и когато света го разбере това нещо и от тази част ето тези малки модулни реактори, това е бъдещето, но трябва да кажа, че те са от началото на ядрената енергетика. Това са в космическата промишленост, в военната промишленост, подводния флот. Ето сега, например, марсохода, който е на Марс, работи с такъв реактор. На Антарктида, където... Защо не влизат в широка употреба? Заради опасност от тероризма ли? Основно заради това, че са били секретни и сега излизат от секретните лаборатории. Оказва се, че всички водещи държави работят в тая област и имат такива реактори. Моя доклад, който се казваше малки модулни реактори и приложението има в България, това е втора година, аз изнасям такъв доклад. Има ли интерес? Точно огромен интерес. От кого? От всички специалисти. И, а от инвеститори? От възможност да влезе в енергийната система? Или там нещата са толкова... Има интерес за... от инвеститори. Чехия, например, 13 мощни инвеститори направиха, сключиха договор с Росатом за разработка на такива малки модулни реактори, т.е. те участват в фазата на разработка. Румъния участва също, Унгария. Ние в България се стремим към това да участваме и сега очаквам това ново правителство, което дойде вече да се успокоят нещата и да тръгнем и ние. Обаче как ще се успокоят? Вие като бивш шеф на АЕЦ Козлодуй знаете много добре каква е картината. Как ще се успокоят нещата, когато в България има свръхкапацитет за производство на ток? И сега, ако и вие казвате, че трябва да влязат и малките модулни атомни реактори, още някой наклона ще трябва да се качи. Каква е вашата прогноза? Какво може да се направи, за да излезе енергетиката от тази ситуация? Първо, енергийната стратегия. Отдавна говорим по тези въпроси. Липсата на адекватна енергийна стратегия или тази, която е до 20-та година, тя е непълна. Трябва да се седне с експертите, които са работили в тази област и да се направи една дългосрочна енергийна стратегия, където да се запише... Обаче решенията трябва да се вземат сега, господин. Сега. Точно това имам предвид. Значи, какво ще стане до септември? Защото ВЕИ производителите казват, че ще съдят електросистемния оператор. Миньорите са готови, ако им изключат техните тецове, да стачкуват. Козлодуй не трябва да работи на по-ниска мощност. Износ няма. Кой е правилният ход? Трябва да се седне на кръглата маса и всеки трябва да направи своите отстъпки, за да се стигне до някакво решение. Това възможно ли? Трудно е, но е възможно. Видяхме предния министър, харвардския министър, той ги каза тези неща и започна да ги прави.
новия министър, не го познавам, но като виждам млад мъж, трябва това да се направи. Всички да седнат и всеки да направи своята отстъпка. Включваме Марица Исток 1 и 3. Американските естествено, тецове, както трябва ги да наричат. Седнат и да се направи компромис. Не може тока в Козлодуи се изкупува под себестойност на 44 лева при положение, че е 52 лева за мегаватт час. Той Козлодуи да субсидира другите атомни централи, другите топлови централи и останалите. В момента работи на понижена мощност. Това е чиста загуба. Това са пари, които ние казваме изсвъркват през комина. Кого очаквате да стане заместник министър по ресора енергетика? Не знам, дано да е колега, който е работил в енергетиката и който разбира тези неща. Аз разчитам много на господин Орешарски, тъй като той, като бивш финансов министър и като човек, който разбира от пари, много бързо ще включи за какво става въпрос. За какво става въпрос? Кажете сега в една минута за пари. На нашите зрители. Става защото след за малко с госпожа Никола от Боркор, точно за това ще говорим. Става въпрос за пари. За парите в енергетиката. За парите в енергетиката. Ако се изходи от това, че трябва да се мисли за хората, подходът ще бъде правилен. Ако се изходи, че трябва да се мисли само за някои крупни бизнесмени, било наши и чужди, няма да се постигне съгласие. Възможно ли е това да стане в тези месеца? Ами ако не стане, хората ще излязат на улицата и то ще стане. Няма как. Вече интернета работи, всичко работи, така че хората ще излязат на улицата. А къде ще отиде излишъка? Защото ако става въпрос за пари, става въпрос и за капацитет за производство. Ами излишъка в момента имаме над 1000 мегаватта, които може да продаваме. Той не излиза, не ги продаваме? Защото е висока таксата. Кой направи тази такса миналата година? Кой направи това престъпление? Кой? Ми не знам, трябва да се види кой е дал това предложение да се внесе тази такса, да се унищожи българския износ. Ма в нея има и кафява и зелена компонента. Няма такова нещо. Е, как да няма? Няма такова нещо. Това са неща измислени, които да компенсират загуби. Трябва да се види къде да отидат загубите, но не и износа да бъде спрян. Ефекта... Ако се освободи износа от тези компоненти, зелена, ще кафява, приходи. Така, това ще декапитализира допълнително. Значи същите пари ще трябва да бъдат поети някои отвътре в системата. Парите от износа са по-добрите парите, отколкото пари от тези такса. Добре, трябва това да търсим добрите пари. Добре. За тях говорим. На една сметка... И тези добри пари ще бъдат тези, които ще намалят цената на тока от микса, който се прави. Износ трябва да има. България е една от четирите страни, която изнася ток в Европейския съюз. И това е проблема. Много държави не искат България да изнася ток. В момента изнасят през нас, пренасят ток други държави, които имат недостиг на ток, но въпреки това изнасят, защото печелят добри пари, както ги нарекахме. Има лек конспиративен елемент. В това, естествено, което... че има. Обичате тези неща. Много ви благодаря, Йордан Йорданов, бивш директор на АЕЦ Козлодуй.